I bet I could, bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitch, you smoking drone, bitch, you know, bust like 44 when I spit that. И какво става, хора? Аз съм Лучи 10 и днес ще да снимам един туториал, който доста хора почнаха да питат напоследък с коя програма обработваш и така нататък. И реших да направя туториал във втория си канал. Така, хора, първо, сега ще направя туториал. Да. Okay. За да импортите клипа си, нали, да мога да го рендите, все пак цъкате на клипа, където ви запаметен и цъкате на него. И той ви се покажа ето тук. И след това го придъпвате ето тук и той е вече на вашата лента за обработване. Така. Също така може, примерно, с всяка музика интро или аутро, при нашето интрото. И ето интрото. И ето как звучи то. Примерно искате да изрежете някоя част от вашия клип. И това става последния начин. Като аз поне така го правя, да. Примерно цъкам това да стане синьо и натискаме тази разделителна черта. И както виждате, ето е частта, която отделихме. И за да я изтриете, ако сте направили нещо грешно в клипа си, натискате бутон, нали, десен бутон на нея и Delete. И вече става, не по-ста хора, вече ще снимаме. Така се получава. За да изредите цяла част, натискате, както аз в момента. Ето, като натиснете нойцата, ви реже направо цялата част. Да. Това либерали означава да слагате някакви филтри, нещо такова за тъмнели. Това мога да направя по-нататък, ако искате да ви покажа. Да. Сега, хора, да ви покажа, ако тук примерно може да слагате как да го нарека, да пишете изобщо. В момента да нас не трябва и затова ще го оставя на страна. Това е за да пишете примерно нещо и някакви такива ефекти да добавите като цяло. Да. Това е тук, за примерно да замъглите частта, която искате. Ако примерно сте си показали паролата на клип или нещо такова. Така, това е зума. С него не знам по-точно как много се работи, защото не го използвам като цяло. И да. Хора, това е аудиото на вашия клип. Примерно, когато ще ви демонстрирам. Примерно, когато искате да сложите някаква музика на вашия клип, аз ще сложа ето тази и ще я поставя ето тук и ще я изрежа до тук. И както виждате, тя ми пуска музиката, нали, към тази я пуска музиката доста силна. И ако искате да я намалите, цъкате това и на 10% и така ще може да се чуе хем музиката, хем вие. И да, като цяло е това. Това е за някакви такива ефекти, хора. Аз в момента ви показвам най-важното, но ако искате да покажете тези ефекти как става, дайте един лайк да знам, че ви харесва клипа, сабскрайбнете се. И да, сега, като цяло, аз така се обработвам клиповете и понякога добавям ефекти. Но ако искате да добавите картина, където са картините, влизате тук. И примерно, един лайк, примерно. И хопа. Така. Така. Връщате се начало на клипа. И примерно, ако искате да го намалите, цъкате така. И ето това. Примерно лайк. И примерно казвам, ако искате да забързате вашия клип, цъкате пак десен бутон
и цъкате Split Speed, нали, за да стане по-бърз вашия клип. Примерно тук ви показва колко да ви върви, нали, с коя бързина. Сме към тази 400 максималното. И това, ако искате да ви е такова целият клип, там отделена част е нещо такова. И цъкате ОК и виждате колко мъничък стана и сега колко ще е сплитнат. И ще говорите... Ето, виждате, той е сплитнат и си говоря като някаква машина, нещо такова. И да, общо взето това беше от... чакай, забравихме най-важното. Как да рендете вашия клип. Цъкате Product and Char и и ви излиза това поле. В това поле има различни на колко пи да си го рендват. Аз обикновено го рендвам на 480. Ако искате на по-голямо пи, нали, ще ви отнема повече време да се рендне, но както и да е, примерно аз искам на 480 и дам напред. И тук в коя папка иска да ви се рендне клипа, аз тук съм си го сложил в една моя папка и цъкате край и това ако ви излезе цъкате да и клипа продължава да ви се рендва. Това няма ви излезе, когато аз цъкнах фикса, това е от OBS-а. И ето той почва да се рендва и след като се рендне ще ви излезе едно прозорче и оттам вече си го затваряте и си го качвате в YouTube, от която папка ви е запаметило. И да, ето моя вече се рендна и след като се рендни ще ви излезе това, най-вероятно, и аз го затворих. И цъкате край и после го затваряте и... Да, хора, надявам се този кратък туториал да ви хареса така, докато 300 лета лайкате, дайте лайк за следващите туториали и чао-чао!